Вие сте с Хотспот, как се казвате? Ива. Натали. Лора. Валентин. Така, кого ще поздравите днес? Цялото 45-то, всички приятели и не знам. И това е. Да. Ти? Всички от 45-то. И аз така. И Марио. Не ми казвай всички от 45. Цялото ЦПГ Джона Трансов. Това беше добре. Вие гаджета ли сте? Колко време? Около седмица-две. Кой обича повече другия? Аз. Дълъг спор. Дълъг спор. Ще го проведете ли сега или друг? Не, айде. Да не прекараме. Какво ще правите на 14 февруари? Свети Валентин, Трифон Зарезан? Не знам. Ами аз мисля да се напия, път тя. Много романтично. Много романтичен план за млада двойка като вас, нали? Да. Да. Имате ли си гаджета? Аз не. Тя си има. Да. Колко си имаш? Едно. Така трябва, как се казва? Кой от двамата? Дай да видим. Който е гадже да махне. Ето го, виж как махна. Какво ще му пожелаеш? Ами, да е жив и здрав и много успехи в училище. Само това ли? Не знам. И други неща. Добре, кажете ми какво правите в свободното си време? Имате ли хобита, спорт, нещо? Навън с приятели. Нищо. Това е готино хоби, да? Аз съм така. Ти си с гаджето. Да. Често. Тя е с мене. Тя е с тебе, точно така. Коя песен да чуем сега? На Вити Хей, брадър.